Наскоро при мен дойде един клиент с един скутер Харли. Имаше проблем с батерията. И казвам му аз на клиента, еди колко ще струва. Можем да сложим или 4 акумулатора, или да вземем нова батерия. Клиента не се съгласи, каза, аз сам ще си купя батерия, сам ще си я сменя. Добре, че ти ми каза какъв е проблема. Така. И сега какво се получава? Той си е поръчал нова литиево-ионна батерия, обаче има едно нещо, което е сбъркал. Че батерията му е номинален волтаж 48 волта, максимален 54,6 волта. А той си взел батерия номинален волтаж 60 волта, максимален 67. И какво става сега? Неговото зарядно е 54,6 волта. И не може да я зареди тая батерия. А трябва да бъде, ето, 67,2 волта зарядното. Но това му е най-малкият проблем. Защото по принцип всеки един контролер е направен за определен волтаж. Да работи с определен волтаж. Ето този контролер тук е универсален. Става за 48 номинален и за 60 номинален волтаж. Един вид става за 4 акумулатора, става и за 5 акумулатора. Става за 54,6 волта литиево-ионна батерия и за 67 волта литиева батерия. Понеже тук има превключване. Това нещо, както е изключено, работи с 60 номинален волтаж, а когато го включа, ще работи на 48 номинален. Нали, превключвам между 4 и 5 акумулатора. Налага се да го правиш това превключване, защото тук контролера има една защита. Когато приключиш на 48 волта номинален, един вид 4 акумулатора, и когато волтажът ти падне под 41 волта, или приблизително 41 волта да стане, контролера директно активира защитата твърде нисък волтаж и предпазва батериите от допълнително увреждане. Ако съм включил на 60 волта номинален, един вид 5 акумулатора, на 51 волта ще ми включи защитата. Един вид между двата режима 10 волта разлика. Нали пак, като падне волтажа приблизително на 51 волта, нали, може да има някакъв толеранс плюс-минус 1-2 волта. Нали? Когато падне волтажа под критичното ниво, контролер активира защитата, за да предпази акумулаторите от допълнително увреждане. Ето, примерно този контролер за Харли е 60 волта номинален. Става за 5 акумулатора и за 67 волта литиева батерия. И критичният му волтаж тук е 47 волта. Приблизително значи на 47 волта ще активира защитата твърде критичен, твърде нисък волтаж. И ако неговия контролер няма такава опция, както този универсалния, да превключиш от 48 номинален на 60, не е добре работа. Примерно, ако е като този е за една тротинетка, 48 волта не трябва да работи с повече от 54,6 волта. Този контролер. Така. И ако неговия е като този, примерно, да няма опция да превключиш, да, той контролера най-вероятно ще работи и с по-високия волтаж на 67 волта, обаче се получава едно допълнително натоварване на самия контролер. Ще почне да загрява повече. Може да се получат някакви грешки в оборотите на двигателя. Най-вече контролера ще загрява повече, има риск от изгаряне на транзисторите. И другия проблем, който може да се получи, двигателя да не поддържа 60 волта номинално. Да не поддържа 5 акумулатора, а само 4. Като този двигател, вижте какво пише тук, 48. Щом е 48, значи става за 4 акумулатора, става и за 54,6 волта литиево-ионна батерия. За 5 акумулатора не е препоръчително да се ползва този двигател. И ако неговия е по същия начин, на самото Харли,
да е направен за 48 номинален и двигателя ще почне да загрява повече и това може да доведе до изгаряне на намотките. Статора на двигателя са намотките. После да не се чудите защо изгарят намотките. Понякога дефектират, но понякога пускате на двигателите по-висок волтаж и оттам се получава много по-бързо изгаряне. Значи има двигатели, които са направени и за двете, и за 48 номинален, и за 60 волта номинален. Но този е направен, както виждате, той е 1 кВт, но за 4 акумулатора. 48 номинален. Така че с 5 не е добре да работи, ще загрява много повече, има риск от изгаряне на намотките. И точно това може да се получи при този човек. Той се направи на голям майстор. Сам щял да си го направи. Той мотора му имаше и други проблеми. Да видим сега как ще си го направи сам. Ще се върне тук и ще ми се моли. То така, ако ставали нещата, даже не е знаел каква батерия да си купи. Взел си с по-високия волтаж, пък е трябвало да вземе 48 номинален. Пък той е взел 60 номинален и максималния стига до 67 волта. И както ви обясних, може да се получи проблем. Не само, че ще трябва да си купи ново зарядно, може би ще трябва да се смени и контролера, може би и двигателя, за да бъде всичко наред. Защото контролер направен за 4 акумулатора за 48 волта номинален няма да издържи дълго на високия волтаж. Примерно няма да издържи дълго при работа с 5 акумулатора. Просто ще му изгорят транзисторите. И самия двигател, ако не е направен за толкова висок волтаж, и той ще почне да загрява повече и в един момент може да се получат, може да изгорят някои от намотките да изгори или да се износят магнитите вътре.